След Лил предстои матч със Славия, преди това тежък матч срещу Левски през седмицата. Успяхте ли да се възстановите за утрешния двубой? Да, има и още така 24 часа до матча, така че дори и повече. Така че има време да сме готови и да излеземе така свежи и мобилизирани за матча със Славия. Две поредни равенства за Лудогорца в първенството, едно срещу Пирин, след това гостуване на Левски. Има ли напрежение преди този матч със Славия с оглед последните резултати? Напрежение има до толкова, доколкото при всеки матч има напрежение. Лудогорец винаги играе за победа, така че това е напълно нормално при нас. Нищо по-неестествено няма. Случиха се така две равенства наистина, но това не е проблем. Първенството първо почва. Важно е да намерим така отново нашия игрови ритъм и съм сигурен, че те поети ще дойдат. Как ти се струва на тебе лично конкуренцията? Ще бъде ли по-силно от миналите сезони? Надявам се и така, поне към този момент ми се струва, че това ще бъде така наистина едно от най-интересните първенства последните години, тъй като дори за нас не е добре да ставаме шампиони толкова рано с толкова много точки. Радвам се, че има силни отбори, като ЦСКА, Левски, Черноморе, така при Георги Иванов също много добре върват. За нас е радващо и се надявам наистина да има силни отбори, които да представят България достойно в Европа. Как ти се стори Левски вече под ръководството на Делио Роси, сравнение с миналия сезон, по-трудно ли ви беше срещу сините? Не искам да коментирам отбора на Левски, те си имат своя стратегия и своя тактика. Срещу Левски винаги е трудно. Срещу Левски и ЦСКА това са мачове, които си играе изключително трудно, особено като гост. Искам да кажа за страхотната атмосфера на Герена. Беше наистина уникално и дори за нас да играем пред толкова много хора. Всеки футболист иска публика, така че похвално за това. Левски и ЦСКА имат наистина доста фенове, така че това е техен голям кос. Доста си изговори за съдийството в този матч. Според тебе, правилни ли бяха отсъжденията на съдята и как видя ти в това отношение този двубой? Не искам да коментирам съдите, не съм ги коментирал. За мен лично и за нашия отбор е най-хубаво, когато съдята остане незабелязан. Нито искаме да ни се помага, нито да ни се пречи. Тъй като вече толкова години сме шампиони, не искам така да ни лепват прозвището съдийски отбор, само заради някакви грешки, които се случват. Наистина, така ако може да остане незабелязан, ще е най-добре. Аз съм сигурен, че тези съдии допускат грешки неумишлено. Мислиш ли, че доброто представяне на Лудогорец, вие вече за 6 шампионски титли имате 4 участия в групови фази на евротурнирите, поражда някаква злоба, така да я наречем, сред хората и за това казват, че Лудогорец се подпира от съдиите и залага само на чужденци? Да ви кажа честно, никой не обича успелите и така, не само в България като цяло, никой не обича успелите, никой не обича така хегемоните в страните. Тъй като така постоянно един отбор мачка и бие, повечето хора се настроят негативно, може би търсят вече всяко малко камъче, за да могат да направят някакво напрежение. Това, че Лудогорец има много чужденци, такава е стратегията и политиката на клуба, така че няма какво да се направи. Аз, ако ме питаш мене, и аз искам да имам повече българи, но за момента е така. Надявам се постепенно в отбора да така, българите се увеличаваме. Имате и нов треньор Димитър Димитров. Той със сигурност идва с други идеи в сравнение с предишния. Има нещо ново. Колко време ще му трябва на Димитър Димитров, за да заиграе Лудогорец по начина, по който той иска, и колко време ще ви трябва на вас, футболистите, да се приспособите към неговите изисквания? Едва ли мога да кажа точно време, като цифри някакви да кажа, но със сигурност ще ни трябва време да се напаснем, както ние към неговия стил, така и той към нас като футболисти. Това е треньор доказал себе си, едва ли аз трябва да коментирам Димитър Димитров. Сигурен съм, че нещата ще потръгнат. Наистина той има така някои нови виждания, които сега те първа, нали, опитваме така да ги внедрим в отбора. Надявам се, че отгоре отново ще бъде познатия хегемон и така лидер. Аз доста време се работя с Георги Дремеджиев и за него само мога да кажа много хубави работи, наистина. Така, той беше близък с футболистите, даваше ни достатъчно свобода, която разбира се, ние му се отблагодарявахме. Беше коректен, има много положителни качества. Така, пожелавам му успех, сигурен съм, че ще си намери добър отбор. След матча със Славия ще играете вече в груповата фаза на Лига Европа. Първият матч срещу Истанбул. Какви са емоциите в тебе лично преди това участие? Вече по-утихнали в сравнение с предишни участия в групови фази? Може би са малко по-опитни вече, да. Но наистина желанието за тези матчове е огромно. Значи мачовете в Европа са по-различни от нашите първенства. Няма какво да се лъжим и така да не си крием душата. Това са мачове, които ги чакаме и се радвам, че ни се паднаха толкова стойностни отбори, с които ще мога да се надиграваме, ако сме по-добри.
да продължим напред. Ако съперниците не надиграват и ни победят, ще им стиснем ръцете и така ще гледаме напред. Според теб има ли явно изразен фаворит в тази група? Моето мнение е, че няма. Има 4 много стойностни отбора, които всеки ще се опита да се възползва от шансовете си. Така, който направи по-малко грешки, може би той накрая ще излезе от групата, но все още е така доста рано. Мислиме сега най-вече за Слави и за първото ни гостуване в Истанбул. Просто оптимисти, че имате шансове да продължите напред все пак. Разбира се, Лудогорец в годините е показал, че не се страхува от сериозни отбори. Оптимисти сме, вярваме, че мога да го направим, пък вече каквото покажем на терена. Националният отбор направи доста силен матч срещу Швеция. Не бяхме били шведите от 50 години. След това имаше и матч с Холандия, за който ти ни получи повиквателна. Говори ли с Петър Хупчев? Знаеш ли причината, поради която не бе извикан? Не, господин Хупчев не се е свързал с мене. Значи не съм извикан, защото така е преценил тренерския щаб. Трябва да оставим тренерския екип на националния отбор да решава, който преценят те да извикат него, трябва да им се довериме. Така и единственото, което мога да правим, ние останете да стискаме палци и България да побежава. Гледа ли матча с Холандия? Да, разбира се, гледах и двата матча. Стисках палци, така доста по-нервно е пред телевизора, но няма как. Мислиш ли, че така като гледаш по телевизията, че има с какво да помогнеш? Гореш ли от желание да влезеш в телевизора и да помогнеш на твоите съотборници? Не, кой да помогне работа на, пак ще кажа, на Петър Купчев и неговия тренерски екип, така че аз винаги, когато са ме повиквали, съм отбор съм давал и на тренировки, и на матчове, всичко, което мога. И винаги ще го правя, разбира се, така че нека да оставим тренерите да преценяват кой е нужен и кой не. Ако бъдеш повикан за матча с Франция, който предстои, ще се отзовеш? Нека да изчакаме да ги повиквателните и тогава така нека да оставим да си работят хората на спокойствие. Когато излязат повиквателните, мога да говорим повече. Преди да твоето преминаване в Лудогорец, много се говореше, че си близо до трансфер в Левски. Имаше ли вариант ти да преминеш в Левски? Това преди доста години, но имаше, да. Ако трябва да съм честен, това лято имаше така сериозен интерес от Левски. Това беше преди много години, наистина тогава още Лудогорец не беше все още така на футболната карта. Аз доста време изчаквах дори тогава за Левски, но по една и друга причина не се получиха нещата. И от ЦСКА имаше интерес тогава. Но това е преди много години, вече почти съм забравил тези неща. Не съжаляваш за избора, който си направил тогава? Той времето показа, така миналото показа, че няма за какво да съжалявам. Достатъчно емоции ми даде този отбор, който съм благодарен винаги от Лудогорец. Толкова големи европейски мачове, титли, купи, така че аз съм щастлив, че и съдбата ме погледна. Вече си на 33 години, нормално да се замисли за твоето бъдеще и след футбола. Виждаш ли го като част от Лудогорец? Въобще мислиш ли да се занимаваш с футбол? Първо, да, наистина съм на 33 години, се чувствам добре, така че мисля да игра още доста. Ще видим какво значи доста, но така докато се чувствам здрав, мисля да играя. Лудогорец ми е дал много, аз съм благодарен на този клуб, както и аз съм дал много на Лудогорец, разбира се. Но това дали ще остана тук не зависи само от мен. Има и други фактори, които решават, дори те са важните фактори. Така че нека да мине време и така да видим как ще се развият нещата. Аз съм готов да помогна с колкото мога на този отбор, който ми е дал толкова много. В Лудогорец винаги е била атмосферата добра. Това не го казвам просто за пред камерите или така за хората. Лудогорец има добра атмосфера. Ако трябва да съм честен, аз искам да има повече българи. И на мен ми е по-приятно така да има млади български момчета, които да са в този отбор и да се докоснат наистина до добър европейски футбол. Но към момента е така. Силно се надявам за в бъдеще българи да бъдат повече и да усещат тръпката от тези мачове, които са в Европа, от титлите и от купите, които се печелят тук. Каква е рецептата за тази добра атмосфера в съблекалнията? Може би, тъй като нашата къщичка, така да кажа, е доста добре подредена. Всеки си знае задълженията, така и двамата братя собственици се погрижили тук да си мисли само за футбол. Може би за това нямаме някакви проблеми. При нас каквото е казано, във всяка гледна точка, не само финансова, е организационна, всичко е изпълнено, имаме най-хубавите лагери, всичко по екипировка, по хранене, по хотели е на топ ниво, така че на футболистите ни остане нищо друго, освен да мислят само единствено за футбол. Съжаляваш ли, че не игра в чужбина, тя не направи някаква кариера в международен клуб? Има ли някакво съжаление? Като по-малък винаги си искал да в чужбина, но това, което ми предостави Лудогорец, мен напълно ме удовлетворява, тъй като тук се боря за титли, за купи, за така игра мачове в Европа големи. Не ми е фикс идея да отида в чужбина да в изпадащ отбор или в отбор, който така да се бори за класиране в средата.
така, да, ако изкочи или в миналото, ако имало някакъв така интерес от по-голям отбор, винаги бих заинтригувал, но не имало такова нещо, така че не съжалявам, че не съм отишъл. Ако отида някъде в чужбина да си заслужава, не искам само да отида в чужбина да кажа да, аз игра навън. Аз съм щастлив и тук и съм радост, че съм и близо до семейството си все пак. След победата срещу литовците в Шампионската лига се сетих, че ти посвети тази победа на твой много добър приятел Владислав Стоянов. Как върви неговото възстановяване? Всичко наред ли е с него? Ми върви трудно върви. Имаше проблеми. Владо, наистина аз така дори не искам и да му звъни или да му пиша, тъй като знам сега какво ме, всеки му пише, всеки му звъни. Единствено наистина положителна енергия изпращам към него, защото той е мъжко момче. Той е дал много на Лудогорец и съм сигурен, че продължава да дал много на Лудогорец. Така че единственото, което мога да направим е да му стискаме палци и да се оправи възможно най-бързо и да помага пак на отбора, защото той е лидер и той е нужен на този отбор.